Само оправям апаратурата. Айде. Те не ме играте, не ще да останете. Светнете другата лампа, не тази при мама. Добре. Не, че не се вижда. Давай! Спирам. Нормално. Окей? Дай, майчка, тук. Пъртава по. Пази тъпа. Оп, оп, оп. Патапа. Престани 100 часовник. Вижте какво играе и само играе културно. Ти само се играеш. Само се играеш. Дай, майчка. Давай, Лело, Диляно. Така, баби, дай, слети се. Слети се. Така. Браво, баби. Така. Браво, майка. Ай, Марянки. Газа, Марянко. Ти съди го и газа ти даеш хубаво. Така. Браво на майчка. Браво на моите мичи. Беги, букей. Браво, Филица.
се. Там мисли съм. Да. Дай, Марианка. Гледай ги, тази това куче не се спре. И наръчно се слага пред всички, да не се виждат другите. Слагай се до другите, да може да се виждат и те, не само ти. Браво. Учителката ви нищо ви не е научила. Те ма не слушат. Ами защо че учителката Вземат се силата. наиграва? Кой е научил му? Да, дай. Мая, вижи майшо. Ну така. Браво, браво на момичето. Сега се поклонете. Я, Валя.